Лондон денят е 14 февруари, дъжд, студ и вятър. Добираме се премръзнали до заветната сграда в очакване на толкова коментираното участие на младата певица Рут Колева. За първи път български изпълнител в BBC Лондон. Ходила съм, много пъти съм била в радиа. Тук е сериозната работа. Поканата е отправена от известния музикален журналист Робърт Елмс, измислил името и лансирал преди години британската New Wave група Spandau Ballet. On the Robert Elm Show on BBC London 94.9 FM, and I'm very glad that Ruth Koleva didn't lose her way. She managed to get here, I'm glad to say. I think you are the first Bulgarian singer ever to have sung on this show. I've been doing the show for 19 years, so that's quite a lot. Okay, that makes me proud. Exactly, very proud indeed. How did you kind of get into the music business? Well, it actually all started when I was really young. I started singing when I was a child, like probably 5-6 years old. На връх Свети Валентин българската Ерика Баду, както веднага и лепнаха етикет музикалните познавачи, изпя на живо Dizzy Love Affair в шоуто на Робърт Елмс, водещият, който все още категорично отказва да пуска Beatles в програмата си. Me to the stars, and that my broken heart will be free. Take a chance to dream. Take a chance. И след това високо адреналиново изживяване попитах Рут доколко е важно това, на което станахме очевидци, за нея и въобще за българските изпълнители. Много се развълнувах и това е причината да обожавам това, което правя и да обожавам музиката, че изпитваш моменти, имаш случки, в които се връщаш към това, което те е накарало да обичаш това, което правиш и те е провокирало да започнеш да се занимаваш с това, което правиш. Надявам се аз да подам крак и да тръгнем още много в тази посока. Това ми е мечтата. Ние някакси да се утвърдим като добри музиканти навсякъде по света. Певицата с характер сподели, че умишлено не прави музика за масовия слушател. В България причината, може би аз да се занимавам с тази музика, която се занимавам, е, че смятам, че трябва да има разнообразие. И това не е само в музиката, това е, ако щеш, в всеки един аспект от живота на човек. Различно ли се отнасят към теб публиката извън България и публиката в България? Как усещаш, как възприемаш това, което правиш? Твоята музика? В България аз се радвам на наистина страхотни хора, които харесват моята музика, посещават моите концерти и това много ме радва, много ми пълни душата. Това е причината да живея в България, да бъда все още там. Това уважение, което получавам пък от хората извън България, ме кара да се гордея, че съм избрала този път. Затвърждава моята увереност в това, че съм направила правилен избор. 2014 е важна година за Рут Колева. Вторият ти албум излиза на 28 февруари в Европа, Азия и Съединените щати. Предстои и турне в Азия и концерти в България и Европа. Какво обаче си е пожелала тя за тази година? Другото нещо, което си пожелах е наистина да има някаква промяна и хората да станат по-добри. Няма буря, която да спре модните ентусиасти от цял свят да видят новите колекции на утвърдените дизайнери и да се полюбуват на оригиналните фантазии върху плат на прохождащите в бизнеса. Известни имена от шоу-бизнеса и модата почетоха с присъствието си бляскавото представяне на колекции и ревюта в 5 дни от програмата на Лондонската седмица на модата. London Fashion Week is a very special one. In the last few years, it's really growing very fast. When you see people here, you see some astonishing looks. For me, it's the hub of creativity. People there, they try hard. That's why I'm still here and I love it. Какви са новите тенденции според дизайнерката Нери Кара и какво отличава Лондонската седмица на модата? I've just been at some of the fashion shows and I see a lot more tendency towards everyday wearability, naturalness. London Fashion Week, it's the heart of creativity.